Физзарядка за мързеливци. Привет! Радвам се да се срещнем на постелките. И за да няма обидени, също толкова бих се радвала, ако се срещнем и в кръчмата на песента Бяла роза изиграем едно хоро. Но пък за да не ме болят ставите, когато играя хора, защото на по-млади години доста го правех, се налага ежедневно да полагам някакви усилия с йога. Обаче това видео не го свързвайте с йога. Може да го наричате гимнастика, йога, физзарядка, както съм го кръстила между другото, за да се напомнят хората, живели и родени преди 89-та година, че също трябва да се движат и да си припомнят, че тогава, преди часовете в училище, всеки ден са правили упражнения. И това не е било случайно, за да е здрав един човек и за да може през деня да е подготвено тялото му за движение, е хубаво сутрин да раздвижи малко ставите. Така ще предотврати травми, болки. По-младите също да не пропускат това видео, защото за тях също е важно, но знам, че повечето от тях ще знаят тези упражнения, пределно ще са им ясни и ще си кажат какво ни обяснява тази, как да загряваме преди тренировка. Аз не съм живяла по времето на комунизма, аз съм родена през мутренските години. Знам, че те са много по-известни и привличат много внимание в социалните мрежи, но аз с всички сили се боря да привлека и аз вниманието на хората, които да се пораздвижат. Защо съм кръстила тази тренировка, практика или гимнастика за мързеливци? Защото няма да се изпотите, няма да се изморите. Ако можете да станете, да налеете една чаша вода, то може да направите и тази гимнастика, загрявка, физзарядка или да кажете аз правя йога всеки ден. Тези упражнения изобщо не съм ги научила от йогата, ама от срам, нали, и все пак съм йога учител, ще включа тук там някое движение, което наподобява. Имах уникален учител по физическо, който си вършеше работата и ни напомняше, даже ми писаше стица, като имаше едни проверяващи и ме пита в коя посока се загрява тялото, отгоре надолу. И съм го запомнила това нещо и ще го следвам, за да не се бъркат хората и да им е напълно познато това, което правим. Започваме отгоре надолу, както вече казах, с врата. Внимавайте да не го чупите в различни посоки и не препоръчвам да се изпуквате врата, което често виждам, ама вие се знаете, както си прецените. Правим няколко полукръгчета. На едната страна, смъкваме надолу в другата страна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Препоръчително е и преди това да си вържете косата. Още малко за главата. Опитваме се да я преместим в едната посока и в другата, като поддържаме брадичката успоредна на земята, колкото е възможно, и отдалечаваме рамото от брадичката, когато завъртаме. И движим очите заедно с носа. Или все едно сме обидени на някого. Едната посока, център, другата посока, център. Център, другата посока, център. По още един път в страна. Добре. До тук всичко лесно, нали? Отиваме на раменете. Най-елементарното да почнем да замахваме. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наобратно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нататък. Лакти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наобратно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Китки. Едната първо, защото много хора работят на компютър или по цял ден са така.
назад и надолу. Кръгчета. 1, 2, 3, 4, 5 и в другата посока. 1, 2, 3, 4, 5. Пръсти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До тук добре. Загряваме тази част. Започваме наклони. В едната посока кръгче, поддържайте гръбнакът прав. Мисля, че 3 станаха. 4, 5. Сменяме долу посоката. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. По-голям разкрач и смъкваме едната страна ниско долу, а другата изпъваме. Поглед над или тук към подмишницата. Леки пружиниране. Другата посока. Окей. Събираме малко краката и въртим таза. 1, 2, 3, 4. Стегнете дупето, стегнете бедрата. 6 може би. 7, 8, 9, 10. Другата посока. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Окей, преминаваме към тазобедрени стави. Стъпваме на един крак. Ако ни е много трудно, дръжваме се за стената. И започваме максимално нагоре, навън, надолу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И за да не се морим пак със същия крак, сменяме крака. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме кръг. Обратно правим кръгчета. 1, пук, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Excellent. Наклон напред. Опитайте се да го направите с прав гръб или имаме разкрач. Пръстите сочат напред. Бедрата дърпат назад. Гърбът е прав. И смъкваме надолу. Може до тук, може и до тук. Дишваме. Горе. Внимавайте да не стоите така. Опашката надолу. Бедрата стегнати. Пъпа нагоре. Дишваме. Издишваме. Дишваме. Издишваме. Дишваме. Издишваме. Дишваме. Издишваме. Окей. Коленете. Първо широк разкрач. 4, 5, малко броя на ум. Колко станаха? Почваме от начало. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наобратно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Събираме краката. Едната посока. 1, 2,
3. Внимавайте да не сте така. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Другата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Глезени. Едната посока. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме крака, за да не се изморим. 1, 2, 3. Аз вече се задъхах, много е топло. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме крака и правим в другата посока, която предполагаме наобратно. Може би. Направете пак 10 пъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И отново с другия. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! А сега да направим няколко клякания. Така и така сме ги загряли тези колене. Сложете краката на широчината приблизително на раменете. Пръстите сочат леко навън. Седно искате да седнете назад на стол и смъквате таза, като гърбът е изправен, докъдето можете, и вдигате с силата на краката. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Сега малко по-широки клякания, навън ходилата. Опитайте се хубаво да стъпите във външния ръб на ходилото, да повдигнете свода и да не позволявате коленете да падат много напред. Дайте ги назад. И отново слизаме надолу, корема назад, раменете назад и 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Събираме полекичка крачката и продължаваме с финала. Айде, вече е време да направим едно куче надолу. Китките под раменете, коленете под таза и от тук с разперени пръсти, раменете назад, избутваме. Ако е възможно, изпъваме краката. Ако не е възможно, ги държим тук. По-важното е да изпънем гърба, да не стоим по този начин. Ако можем, изстъпваме. И от тук едно импровизирано куче нагоре. Внимавайте да не сте така. И с корема назад дърпам, с петите дърпам, куче надолу. И куче нагоре. Куче надолу. Куче нагоре. Куче надолу. Сгъваме коленете, скок или стъпка. Дишваме. Издишваме. И сме готови. Забравих да кажа, че това видео до тук беше непланувано и наистина повече с хумористична цел. Но ако искате наистина сериозно да се занимавате с изпълнението на йога пози, да знаете тяхната техника, как да ги изпълнявате така, че да имате положителни резултати за своите стави, как да бъдете по-гъвкави, по-мобилни, може да посетите моите индивидуални практики или групови практики, или ви окуражавам да потърсите някой учител наблизо до вас. Пожелавам ви един прекрасен ден!